Здравейте, вие отново сте с Get Weekend. Днес ти говорим с младия и сексапилен актьор Антони Аргиров. Крием се от дъжда тук в Хабитат. Преди обаче да разберете какво ще си говорим с него, разбира се, чуйте анонсите, които сме ви подготвили за предстоящия уикенд. Останете с нас! Градина с хамаци за свободно ползване, базар с бижута, полети с пара, планер и музика от великолепните Моха Райзенс, Розен Кварц Експерс, македонската банда, културно-уметнички работници, балкански и още много-много ви очаква на четвъртото издание на двудневния Вола Open Air фестивал. Тази година датите на провеждане са 19 и 20 юли, мястото е Връх Околчица, а билети за 20 лева може да си намерите и в мрежата на ивенти. Как концерт с чужда банда не е имал повече от години и не се знае кога ще има пак, освен на 19 юли. Zero Talent от Франция свирят мелодичен и енергичен ска-пънк и идват за да запълнят тази празнина. Партито ще бъде в Маймонарника, бившия Порк Пай в Борисовата градина, а хубавото време е уговорено с Емо Чулаков. Подгряващите банди ще са Пластик Бо и Роко Ефреди, а всичко това е организирано с подходящ откриващ и закриващ диджей сет. Най-хубавата новина е, че за цялото празненство входът ще е само 7 лева. Една от най-добрите диско хаус формации Crazy P се завръща в България в Sound System формат и в две последователни вечери. Едната половинка на Crazy P Hot Toddy и вокалистката Даниел Мур отново ще представят великолепното си шоу. Първата им дата е на 19 юни във Варна, барът е Кубо, а на следващата вечер са на къмпинг градина, там барът е Баш бара. Истински винтич уикенд ви очаква на 20 юли в наскоро откритата лятна градина на Куб Лан Сапона Тайм библиотеката. От The Smugglers Collective са ви приготвили цял следобед с златната ера на свинки и джаз музиката. На ваше разположение ще са винтич будуар, щантове с ретро, аксесуари и дрехи, специална алея с колички за захарен памук, сладолет и пуканки, разхлаждащи коктейли, одеяла за пикника. В по-късните часове ще се прожектира и черно-бял филм. Началото е точно в 3 след обяд, а входът е свободен. Здрасти, Антони. Здрасти. Много ми е драго, че си говориме. Кажи сега, ти по принцип повечето хора те познават като актьор от Стъклен дом, от сериалите Стъклен дом, Фамилията, от филма Дзифт също така, обаче повечето твои колеги актьори казват, че си изключителен актьор и на сцената. Аз го потвърждавам на 100%. Кажи, къде репетираш в момента и в какви постановки участваш напоследък? По принцип съм актьор отзад канала. Сега репетираме с Мариус Куркински. Трябва да излезе премиерата октомври. Текстове на Хайтов. Пиесите са Пътеки, Лодка в гората и Кучета, един цикъл. Са взаимосвързани, но сюжетно нямат нищо общо. Но така, сега ще видим какво ще излезе, нямам представа. Иначе участвам в Балкански синдром, в посещението на Старата дама, Суматоха, в Зад канал. Доста неща. Ей, доста, доста. Три. А ти как реши, кога реши да станеш актьор? Понеже знам, че имаш и друго образование. Ами като завърших средното. Тогава. Даже кандидатствах първо, нали, кандидатствах си нормалните неща, нали, право, които държах тогава да кандидатствам и реших да пробвам. И после се по-натам вече прецених, че искам да се занимавам с това и така. Добре, кое е по-трудно, да влезнеш в роля или да играеш себе си? Ай, двете са си трудни. Двете са си трудни, защото ти имал си многолик, много в живота си. Така е, че много неща ти се случват. Зависи в какво попаднеш. Има такива ситуации, дето не си подготвен за тях ролята, знаеш какво ще стане, а пък живота не. Разкажи ми за ролята ти в Хитмен и за Люк Бесон, как го намираш него? Там имахте ли някакви комични ситуации? Ами, значи ситуацията тя си беше заради самата роля комична, защото те за Хитмен правиха доста дълъг кастинг, доста дълго време продължи. И в един ден ми се обадих и каза на снимки, сега знаех каква е ролята. И се оказа, че трябва да играе някакъв, който се прави на травестита, на жена там облечена в червено. И то филма го има. Че каза, те виж, е тази жена, ми това не е жена всъщност. И общо взето познатите не можаха да ме познаят, въобще не можаха да разберат, че съм аз, нали? Дълго време имаше хора, които са били снимаващи, защото сме се запознали, каза, това ти ли беше този? То, такива близки мои приятели,
Въобще не можаха да хванат. Аз съм 2-3 пъти съм така съм се превъплащал. Жена получавам и си. Това е добре. Познавам ги, израснал съм сред жени. А с Люк Бесон запознахте ли се? Люк Бесон в България не идваше. Идвал е в някакъв период, аз като снимах не. Добре, а за ролята ти в 300, там какво беше? Ами ролята в 300, пак така, сериозен кастинг имаше. И той нали поне 6 месеца филма. И общо бях с най-голямата роля и почти през цялото време. Бяхте, всички сме войни, ако ме питаш какво съм играл сега, общо взето... Не си играл жена. Бях от добрите. Иначе беше интересно, защото нали, на Green Box снима се мащабно, много разни технологии, дето не си ги виждал как става. Това ли ти беше така най-вълнуващото в толкова мащабна продукция да участваш? В смисъл, чисто така актьорски план? Ми, сега зависи, нали? Това беше различно. Имал съм и други такива в по-малки продукции, в които пък съм имал повече какво да играя. И така, и са се случвали по-интересни, чисто в актьорски план някакви неща. Кои сте любимите режисьори? Ти сега с кой въпрос влезе? Ми, братта Коен, да речем, Скорсезе, Тарантино. А Бъртън? Бъртън. Да, защото да. Малко си ми в тая, сфера. Да, разбира се, аз по него го забравих. Спилбърг. Но, в кой? Гай Ричи. Кой? Абе, има много. А български имаш ли? Ай, български, тук всички с които работя, общо взето са ми любими. Има някои с които не съм работил, а пак са ми любими, да? Но общо взето те са си в пространството. Добре, я си вдигни сега за малко чилата. Ти сега с този поглед много ли женски сърца разбиваш по принцип? Не знам, питайки. Да ги питам тях. Да. Е, сега не знам, имам си своите моменти. Влюбен ли си? В момента не. А какво мислиш за любовта като цяло? Не се ли отразява добре така на кариерата на актьора? Не бе, хубава работа, хубаво нещо си е. Стига да е споделено да е правилно, защото като не е правилното, стават кофти неща. Пак има, нали, своята, нали, своя момент на изживяване. Интересно е, запомнеш се, но хубаво е да е споделена любовта тогава, окей. Къде ще ходиш на море? Ало, на много места. Сега ще почвам с Спирите в Бургас първо. После някъде нещо тук по българското, после в Италия. Хода там. Известно време, не знам колко време ще остана, да ще видим. Кажи ми, имаш ли отношение за това, което се случва в страната напоследък с протестите на хората и така нататък? Имаш ли твоя позиция по въпроса? Аз имам позиция, естествено, нормално е. Аз съм гласуващ човек. Вълнувам се, следя какво се случва, но не съм активен участник, примерно, в тези протести, защото от една страна не харесвам нещата, които, нали, това правителство прави, от друга страна мисля, че не може за два дена да се оправят нещата, които 23 години не са се оправили. И освен това не се предлага алтернатива. Някой от време на време споменава някакви неща, които наистина са конструктивни, ако ще се правят нови избори, нали, те биха свършили работа като... Нали, нови избирателен кодекс, което е много важно. Нали, аз виждам, че правителството в някакви отношения се старае, от друга страна мене ми е тъпо, нали, как се разправят вътре партиите в парламента, okay. Защото те не са отишли там за да се карат междуличностно, нали, кой се харесва. Те са избрани от хората и те трябва да си вършат работа. Те са на работа най-вече там. И ако някой неговото лично настроение му влияе, значи няма работа там общо взето. И то ще му се отрази на следващите избори, според мен, когато и да сте. Сега се върнем пак върху теб, върху твоите личности. Като какъв човек би се описал? Мисля, какъв човек си ти? Весел. Весел? Да. Не си мрачен и опадъчен? Не. Добре, нещо по-позитивно тогава да ми кажеш. Каква музика обичаш да слушаш? Ай. Широка ми е гамата. Ами, дъпстеп слушам така много активно. Иначе слушам много рок-н-рол, аз съм си рок-н-рол момче. Алтернативна музика слушам много. R&B-те слушам, черно слушам. DJ слушам основно. Слушам и класическа музика, разпиляно е много. Да, еклектика. Въпросът е да ми харесва конкретното нещо, защото не всичко ми харесва. Сега, честно ти кажа, в
нали, откакто е тръгнал вълната на електронна музика, аз спрях вече с, да помня имена, нали, който всеки ден излиза по 2000 песни, нали, през час, нали, да мога ли да ги помня всичките, кой кой е. То не е нужно. Добре, сега да завършим с нещо, може ли да отправиш някакво пожелание към хората, така нещо да, да им стане по-лятно или по-весело? Be positive, have fun. Това беше от нас с Антони. Много му благодарим, че ни гостува и се надявам пак да го направи, нали? Разбира се. Ще го направиш. Ще го направя. И до тогава гледайте Get Weekend и вие си знаете, правете каквото си искате.